колата да влезна, бе, баче. О, пустиняци. Точно те тук те шашкание. Слушате ли ма внимателно? Тия пустиняци от Мездра работят по неква много убава рекия. Пали тия пустиняци от Мездра, бе, баче? Колко градуса? Бе, не. Колко градуса е тая рекия, ме интересува. Некой знае ли? Правил ли са на мотика с нея? Направо да са е прекинал. 74 градуса, баче. Ей, нере, свръли от нашата. Абе, пустиняци, вие сте откраднали на Мездранете рекията. Изтесек, те пробвай, моти ареса. Бил петите да знаеш. Само от грозге върви със сръбско. Баче, Пешо, Гошо, баче, Гошо. Това, ой, разби системата, баце, направо ми прекина. Нека ти е микрофоня, бе, Джорджано. Баче, Гошо, микрофоня ти не е пущен. Тракай доле, некъде трябва да имаш картинки на микрофония. То да не е ловен от гората, бе. Здрасте. Сеги се чуеш, ама са не видиш. Уй, не мога да се оправи. Сака, че прикарам с майки ми и баща ми по скайпа, баце. Оп, жик-так. Баш. Това е. Прибиване. И аз съм бацеви Гошо. Гошо. Здрасте, бе, врачански пустиняци. Видя, че сте провали от Мездренската рекия. Макия, некой та излъгал. Ако я бе не проваля, ще еме да сме са накръпили. За чих си ни се обадил ми кажи. Вашата рекия е при нас, етеята е 74 градуса правак. Сакаш да ми седнеш на дедовия? Мислите, че сте я взимали всичката? Пустиняк без рекия не остава, ей. Затова си отидох на Ребарково и с дрътя свариеме тета рекия 78 градуса. Бах, то, уй, колко много рекия, баце. Да си не мислите, че ще е сал това. О, мигър, това е сал първия казан. Те първа почваме. Сеги, моми са манете от уя, оти след малко пущаме Миле Китич и вие ми не трябвате. Чекай, умреяк, отек да го запра това сега. Какво трябва натисна, бе? Кой ми го показа то скайп ми си не седа мирно и да си питам дедовия?